Днес се надявахме да съберем общинските съветници и да имаме една продуктивна среща, в която да ги запознаем с основните насоки в бюджета, да видим те от какво имат нужда, като допълнителна информация, какво биха искали да видят като подобрение и всичко това като част от един доста по-прозрачен процес, където ангажираме всички страни максимално рано. Без идеи, че е съвършен бюджет. Без идеи, че е съвършен процес. И това го казахме в самото начало. Колеги, искаме заедно с вас да го направим по-добър. Кажете от какво имате нужда. Кажете какви са ви забележките, за да може до 23-ти да успеем да ги вкараме в това, което ще представим за публично обсъждане. След това, на базата на публичното обсъждане, да можем да направим още повече подобрения. Това е жив документ, който постоянно трябва да се подобрява до момента, в който бъде приет. Това, което ние получихме, е това, от което се опасявахме. Но въпреки това решихме да направим тази среща. Това, което получихме, беше политическо позициониране, обвинение, как се взимали права, как било непрозрачно. Когато ние в самото начало казахме, моля ви не записвайте, моля ви не го пускайте онлайн, има си време за това. На публичното обсъждане всичко ще от това да споделяме информация. Нямаше за първи път да публикуваме не два хвърчащи листа, а да публикуваме всичките прилежащи таблици, всичките детайли, които има. Добри, лоши. Всичко, с което ние сме работили, ние сме го споделили. И смятаме да продължим този начин на работа, за да може и обществото, и общинските съветници не просто да получават някаква информация, а да я разбират, да задават въпроси и после чрез смислен диалог да се взима най-доброто решение за града ни. А не да се използва всяка една възможност за политическо позициониране, за заяждане, което не води до нищо. До това да не се спазват правила, до това да не се уважат определени искания. Няма защо да се изненадват колегите, че аз напуснах. Молбата ми беше много ясна. Последваха още молби. Те не се съобразиха. Така че когато говорим за диалогичност, когато говорим за права, за уважение, то трябва да има две страни в този процес. И се надявам, че въпреки не много успешния ни диалог днес, впоследствие това нещо ще бъде подобрено и наистина ще започнем да работим заедно за нуждите на софиянци. И ви чакаме на публичното представяне на бюджета на 25. Благодаря ви. Има 25 и 18 часа в Ала Максима на Софийски. Пожелая отговора на въпроси. Васил Терезиев избяга бързо, виждате, приятели. Защо пак го защитавате? Пак създавате излишни фалшиви? Много бърз беше господин Терезиев, защо не отговори на въпроса? Има си работа, господин Терезиев. Каква работа има? Да можа да дигне заплатите на хората в транспорта, колкото поискаха. Може столичани да останат без градски транспорт. Така ли? Вие се возите в скъпи коли, за вас не е проблем. Знаеш ли моята кола? Служебна кола имате тук от общинска съвет, нямате ли? Нямаме, не. Не съм ви виждал. Аз се возя всеки ден, вас не съм ви виждал. Има и още няколко въпроса, на които избягах да отговори. След въпроса за градския транспорт, на второ място, допусната ли е евентуална безстопанственост в особено големи размери от над 5,7 милиона лева за проектите за междублоковите пространства, които не са отчетени на време по Европейската програма и така всъщност се предвижда да бъдат платени с пари от джобовете на софиянци. 5,7 милиона лева, за които са забравили да ги поискат от държавата, за да можем да ги отчетем и да бъдат 90% от тях безвъзмездни. Това е изключително важен въпрос, на който ние отговор не получихме от разсърдилия съкмет на София. Това е добре. Моля въпроси. Въпроси, ако имате. Този човек, който е бил представен като заместник кмет, бъдещ, кой е? Иван Матов. Може да се направи журналистическо разследване, сигурно. Има ли достъп до деловодните системи на Столична община?
Тук се създава някаква паралелна власт, нарушение на закона. Хора, които не са назначени за заместник-кметове, стоят в кабинетите на заместник-кметовете, вършат работа на заместник-кметовете, но най-важното, не носят отговорност за заместник-кметове. Така е по строителство. Заместник-кмет по транспорта нямаме все още назначен. На трето място днес на обсъждането на работната среща за бюджета нямаше и заместник-кмет по финанси. Лични причини, разбираме. Затова казахме, срещата ще продължи, когато тук се върне човека, който ни е поканил на работна среща, кмета на София. Той се разсърди за това, че Боршош, Георгиева и ние останалите му задаваме въпроси. Това е незряло, че нас не ни уважават, стана ясно. Проблема обаче е, че тези хора не уважават софиянци, не уважават институциите и ние няма да толерираме подобно отношение. Бележките ни са ясни по бюджета, тепърва ще ви ги представяме. Виждате недоволство в сектор култура за това, че въпреки, че осигурихме с 30% увеличение през тази година, на практика не са си мръднали пръста да предвидят такива. И остават няколко огромни мистерии в този бюджет. Защо спират социалната програма за децата с синдром на Даун и с специални образователни потребности? Нея няма в бюджета вече. Всички тези въпроси, заедно с темите, които е редно да бъдат обсъдени, очевидно ще бъдем на общественото обсъждане в Софийския университет, за да ги поставяме. Обаче нека не забравя кмета на София, че Общинския съвет приема бюджета. И ако кмета не иска да си защитава бюджета, не може да си представи бюджета и се сърди, аз не разбирам как ще работи всъщност и съвета. Това е недемократично. Навява спомени, особено на тези по-опитните от нас, от други времена. Времена отдавна отречени, за които след 1989 година да задаваш въпроси в столичния общински съвет, да ти се разсърди, да не ти дават микрофон. Забраниха ни да снимаме. Колегата Вучев очаквам да бъде репресиран скоро, тъй като си позволи да пусне на живо излъчване. Призоваха служител от охраната на общината да проверява сътрудниците на групите. Въпрос, който ще отправя към секретарията на Общинския съвет. В какво качество се проверяват служителите горе, нещо, което никога не се е случило до сега. Полицаи да проверяват кой, защо, какво снима. Това е нелепо, това е несериозно. Не е само наше възмущение. Видяхте реакцията на колегите от всички останали групи. София така не може да работи. София и Общинския съвет не са частна фирма, в която чорбаджията да си прави каквото си поиска. Ние сме служители на гражданите и като такива сме длъжни пред тях всичко, което правим, да бъде публично, обяснено и когато не е добре измислено, да чуем критиката, за да си вземем бележка, така както сме правили. Какъв е изход от цялата ситуация, която се е създала? Има ли изход? Изходът е кметът да се върне, да седне на своето място и да обсъдим бюджета, защото по този бюджет има много какво да се пита. И повярвайте ми, тези въпроси, които зададоха и господин Боршош и госпожа Георгиева, са само една много малка част от всичко, по което можем да минем. Включително инфраструктурните проекти, които се препокриват на 90% с предишния бюджет на госпожа Фандъкова. Всъщност този бюджет е 90%, ако правете ме колеги, повече от 90% от това, което са подготвили колегите от ГЕРБ в предишния мандат. Нещо, което в този момент се представя като ново, като нови детски градини, които ще се строят, като нови пътища, нови трамвайни трасета. Не, това не са нови. Това са проектите, по които госпожа Фандъкова и този екип, който виждате тук, са работили 4 години и са заложили за следващия период. Това е същия този бюджет, който през септември месец миналата година господин Бонев и колегите от Демократична България отхвърлиха, защото в него нямало никакви реформи, защото, видите ли, той подкрепял статуквото и още какви ли не цитати извадил съм ги, може да ги видите и вие. Ами господа, този бюджет, това означава, че вие сте копирали едно към едно нещата, от които не сте били уж доволни. И всъщност хубавите неща се харесват. Нали така, господин Терзиев, господин Бонев, щом се харесват, значи се и описват. Между другото, да е смешно да обясняваш как много подробно се описал всеки един обект, който ще бъде строен или ремонтиран, всъщност това да не е твой труд. И на този въпрос, господинът, който ни беше представен като бъдещ заместник кмет, което за мен също е изключително скандално, с информация на общината да разполага човек, който няма по никакъв начин право на достъп до тази информация и не е длъжностно лице, а уж това бяха хората, които декларираха, че идват с нови идеи, с нов морал. Къде е този нов морал и къде са принципите, които те ще следват? Вие разбирате ли, че трибуната
На Столичния общински съвет, след като кмета си тръгна, останаха служители на общината и един човек, който някога евентуално ще стане заместник кмет. За мен това е възмутително. Не като общински съветник, като гражданин. Представете си кмета да ви покани да ви представи бюджета и вие като колеги журналисти да му задавате въпроси и те да са със сигурност много по-неудобно тези, които ние го питахме, той да стане и да си тръгне. Какво означава това? И все пак бюджет кога реално? Какъв пример е това? На време се е случва. Много други въпроси искахме да го питаме, като например беше гръмко записано на слайд, тъй като това са Фейсбук политици, те продължават да управляват с презентации, с картинки и с хубави заучени фрази. Беше написано, че София ще е на еднаква скорост. В бюджета, който ни беше показан, а той е публикуван вече, слава Богу, и на страницата на Столичната община, пише: за районите хората ще разполагат с граждански бюджет, кварталите се представете до 200 000, а центъра до 500 000 лева. Тук в задачата се пита София на една скорост или на две скорости продължава. И още много други въпроси, които съм сигурен, че до 25, когато е общественото обсъждане, ще излязат на дневен ред. В заключение да кажем нещо, само да оставят. Кандидат кмета Терзиев може да си позволи да не идва на общественото обсъждане, на което го поканихме, помните, през септември, когато приемахме бюджет. Кандидат кмета Терзиев. Но кмета Терзиев да стане засегнат от въпрос на общински съветници, избрани от гражданите, да се обърне и да си тръгне като сърдита госпожица от залата на Общинския съвет пред целия Общински съвет, няма право да го прави, без значение как се казва той. Това е кмета на Столична община, четвъртата политическа позиция в държавата и никой няма привилегии. Това е много важно да бъде разбрано сега. Само нещо още ще ви представим за чак да дам. Искам да кажа някакво значение за спорта. Жената, която оплаши кмета, нека да представя. Наистина ме боли лично. Всички знаете, че тази година, 2024 година, София е световна столица на спорта. И когато кмета на София заяви, че спортът не е в фокуса му и не е акцент, това наистина е обидно. Обидно към софиянци, към всички спортни клубове, федерации, неправителствени организации. Обидно е за нас, Йорданка Фандъкова и общинските съветници от ГЕРБ СДС, които свършихме изключително много работа. Системна, дълга, от 2017 година. София беше 2018 година европейска столица на спорта, след това единствената столица, която е с постоянния приз, постоянна европейска столица на спорта. И когато тази година сме световна столица на спорта, не може да не сме в фокуса на кмета на София, когато сме в световния фокус на спорта.